Уважаеми зрители, вие сте с третата част на неделното ни предаване. Част, която сега покрай ограничените мерки, знаете, превърнах в нещо, което имам аз да ви казвам като обращение. Това ще е последното такова издание. От другата седмица вече ще минем в стандартния вариант, в който ще ви представяме с Стефан по двама гости. И двамата ще бъдем тук в студиото, но сега ще използвам случая, за да поговоря за нещо, което не знам защо не намира своя център и не се говори, но всъщност и там цъка бомба със закъснител. През изминалите два дни в студио 18 ви показахме най-различни теми. Говорихме за политика, говорихме за спорт. Основната нишка обаче се движеше около икономиката и транспорта. Примерите и от преди малко с председателя на Сдружение Случайен превоз, примера и от вчерашния ден с така разговора с професор Симеон Ананиев, който изтъкна конкретно така, положителната част от гледна точка на железопътния транспорт, но разбира се, той, особено към края на разговор, говори и за интермодалност, т.е. свързаността транспорта и комбинирането на този вид транспорт, било то железопътен, морски, речен или пък автобусен, за да може всъщност да се получава по-качествена и по-добра услуга. Всичко това обаче води до икономиката, а там нещата са свързани абсолютно неизбежно в кризи като днешната с финансите. Това, за което искам да ви поговоря в случая, е банките и каква е ситуацията с тях. Много се говори за това кой сектор закъсал, как държавата ще се включи с обезпечаване на кредити за банките, как всъщност банките са стабилни, но какво означава всичко това? Истината е, че така и ярката част от кризата ще проличи при банковите отчети не сега, не и след месец-два или след няколко седмици, може би ще започне личи след около 5-6 месеца, т.е. есента на тази година. Разбира се, това го казвам при условие, че става въпрос за най-идеалния сценарий, в който просто приключваме по някакъв случайно идеален начин с корона кризата и просто мерките, които ще останат да действат в обществото, българското и европейското и световното, ако щете дори, ще свършат работа и заболяването няма да даде своите сериозни отражения отново върху икономиката. В такъв сценарий ситуацията е наистина следната. Банките ще започнат да отчитат негативите и последиците едва след няколко месеца заради, специално в България, заради мораториума, който беше наложен. Знаете, държавата така или иначе съдейства и даде възможност 6 месеца да бъде отложено плащането на кредитите. Това е една разумна мярка, която наистина има своите добри последствия, но тя би била наистина добра тогава, когато икономиката много бързо се възстанови. Колкото и тъжно да е, изгледите за това не са толкова добри. Тоест, очаква се наистина излизане от кризата, но U-образно, т.е. не рязко издигане на кризата, ще има един период, в който ще бъдем в по-долната част и след това ще започнем да се възстановяваме. Да. След 10 или след 5 години, дори ако щете, икономиките ще бъдат много по-силни от това, което е днес и най-вероятно българската икономика пък ще спечели от така развилата ситуация, защото корона кризата ни принуди да въведем модерни технологии, самите телевизии ще бъдат различни. Ето виждате това, такъв тип участие, каквито ви показваме непрекъснато, не само по телевизия СКАТ и не само по българските телевизии, с по-дистанционно участие, вероятно ще навлезнат все повече и по-сериозно в сферата. Но връщайки се към банките, исках да ви кажа, че всъщност да, в момента има хора, които са в затруднено положение, хора, които наистина имат нужда от тази глътка въздух, но няма абсолютно никаква гаранция, че след 5-6 месеца тези хора ще се възстановили. Казвам всичко това не защото искам да всявам някакъв смут, не защото искам да ви говоря за фалити на банки. Напротив, смятам, че Българската народна банка като цяло действа изключително правилно в тази посока и мерките, които се предприемат в България, не само с COVID-19, а изобщо от гледна точка на строгата фискална и монетарна политика са крайно необходими и изключително правилни.
И така трябва да бъде. Но ситуацията всъщност доста ще влоши пазара за банки. Защо? Защото голяма част от хората, които не могат да си плащат, например, ипотечните кредити, ще спрат да го правят. Според същите тези строги фискални и монетарни политики, ако 3 месеца един кредит не е обслужен, банката трябва да го причисли към лошите и да го вкара в своя балансов отчет като проблемен кредит. Ако приемем, че той е обезпечен с някакъв имот, всичко това би изглеждало извън условията на криза като нещо нормално, поет риск, премерен и всичко трябва да функционира така. Да, но на фона на очаквания спад на цените на имотите, тези кредити могат да се окажат доста по-голям проблем от това, което си представя. Разбира се, това е при най-тежката ситуация, но трябва да бъдем готови и в такива случаи. Защото кризата, която се случи 2007-2008 година, беше породена именно от това. Банките, не в България, а в световен мащаб, имаха много отпуснати кредити, чието получатели не можеха да ги обслужват. И съответно банките имаха много имоти, които могат да отнемат, да вземат, но нямаше кой да купи тези имоти, защото нямаше свободни средства финансови. Не казвам, че това е сценария, който ще се развие, а напротив, използвам този случай просто да бъде като една камбана за това какво може да случи, и то може да случи още тази есен. Затова много ми се иска да се вземат спешни мерки, да се избегне подобна ситуация. Това може да случи, разбира се, като се стимулира останалата част от икономиката, а идеята с инфраструктурните проекти е изключително добра. През тази седмица имаше така коалиционен съвет, след него имаше и голяма пресконференция на представители на трите управляващи формации ГЕРБ, НФСБ и ВМРО. На нея бяха представени мерки, за които се говореше за съсредоточаване върху инфраструктурното строителство, защото то първо е удобно, защото развива по веригата всички останали страни. Тоест, това, за което става въпрос е, че не само едни, било то строителите, ще бъдат доволни от това, ами има различни степени на веригата. Ще ви дам един пример, когато се строи една магистрала, да речем, след като тя бъде построена, не само тези, които са чисто физически извършител на поръчката с доволни. Самата магистрала улеснява много други бизнеси, насочва определен трафик в определени райони, като цяло всъщност се оказва положително. Ако някой се чуди какво говори и пак обича да повтаря или да си припомня мантрите за това как асфалта не се яде, да види Северна и Южна България, много лесно ще се видят тези неща. Това е, разбира се, едната стъпка в правилната посока, която трябва да действа, но аз искам да ви обърна внимание и на другата изключително важна стъпка. Това, което се говори за санирането и това, което по-конкретно се казва за санирането с 30% самоучастие. Това е идеята, която аз изключително много харесвам. Използвам този повод, всъщност, да надградя малко разговорите в тази насока. Какво точно имам предвид? Всъщност има няколко възможности за това как хората да бъдат наистина по-ангажирани, било то с градската среда, било то с своята собственост, със своята лична собственост. Знам, че някой ще му се стори много странно това, което ще кажа сега и каква е връзката с финансите, с банките, с ипотеките, но към края на това обяснение всъщност всички вие ще стигнете до там. В големите градове в България, най-вече благодарение заради комунизма и ситуацията, която се намираме, имаме следната картина. В центровете на тези големи градове, които са по-стари, в които съществува строителство доста преди комунизма и преди панелните блокове, има стари жилищни кооперации, които най-често си имат свои собствени дворове. И разбира се, фасади, които ако някой е тръгнал, разбира се, съхранява, до голяма степен са запазени във вида, макар и рушащ се, във вида, в който са били строени. Разбира се, много от тях обаче са и залепени вече с тази изолация и всъщност обричат така
градския пейзаж на още по-лош. Това е нещо, което сваля цената на имота за международните пазари и колкото и странно да ви звучи, подобни мерки, които могат да уеднаквят всичко това, като изглед, като вид, всъщност биха допринесли за повишаването на цената на тези имоти, а това според мен е първостепенно. Отделно, приноса от санирането на жилищата, разбира се, енергоспестяването, което също повишава доста сериозно цената на имотите, така че ето ви един пример за това как всъщност санирането може изключително да допринесе и за банките, и за това, че всъщност стойността на имотите да се запази така каквато е. Използвам случая, разбира се, да включа тук и общите части, защото може би е крайно време да се намери някакъв подход към тях. При новото строителство е ясно. Когато човек отива и купува нов билото апартамент, нали, за къщите, там ситуацията е съвсем ясна, няма какво да коментираме. Когато един човек отива и купува един собствен апартамент ново строителство, той става собственики на идеалните части, общите, включително тези под самия блок. Не така обаче стои въпроса с старото строителство. И тук идва големия въпрос. Не е ли време да помислим за това да вкараме определените части под блоковете и тези пред блоковете по някакъв начин в собствеността на старите апартаменти. Тук нямам предвид общината да подарява земята на собствениците, но ще ви дам следния пример. В много общини, в които по времето на комунизма са се отпускали определени парцели, в които е очердявано право на строеж на някой да си построи къща. На практика тези хора не са заплащали земята под къщите си, но са получали безвъзмездно право на строеж, което до ден днешен им позволява на практика те да контролират тази земя. За да се излезе от този казус, голяма част от общините, които са провеждали такъв тип политика, позволяват да се закупи земята от самите собственици. Нещо подобно, според мен, трябва да се въведе и в градоустройството, когато говорим за многофамилните жилищни сгради, защото терените под тях и пред тях в момента изглеждат меко казано унизително. Те са превърнати в най-различни паркови пространства. Тоест, идеята им да са паркови пространства се превърнала в паркингови пространства и никаква, ама абсолютно никаква готовност на собствениците да поддържат тези площи. Включването на това също би повишило цените на имотите и според мен трябва много сериозно да се мисли за тази мярка. Защо казвам и всичко това, някой ще си кажем, то много странно. Добре, окей, се вдигнат цените, да кажем, банките ще запазят по-големи активи. Ама сега на фона на корона кризата, сега ли е момента да се мисли в тази насока? Ами, според мен да. Защо? Защото корона кризата показва няколко неща. Извън чисто икономическите и финансови последствия, ето ви голямата депресия на това, че хората бяха затворени в апартаментите си. Не можем да говорим за подобна голяма депресия, за онези, които живеят в къщи, защото те на практика имаха достъп до дворовете си и там по-скоро ставаше въпрос за социална изолация, т.е. липсата на комуникация с другите. Не така обаче стоят нещата с блоковете. Ако тези предблокови пространства са усвоени по подобаващ начин, то съгласете се с мен, че хората щяха да имат повече възможност къде да прекарват времето си под някаква изолирана форма. Разбира се, те така или иначе се живеят заедно в хода, можеше да се измисли някакъв вариант, ако площите пред блоковете им ставаха за отмор и почивка, всъщност да приемат по-лесно такива кризи. И ето ви още един пример за това как трябва да се действа в тази насока. И последното, което искам да обърна внимание, когато говорим за стойността на жилищата, е освояването на покривните пространства. Не обаче превръщането им в градини, не превръщането им в нещо скъпо, а напротив. Превръщането им в място, което може да произвежда енергия. Било то топлинна енергия от гледна точка на това да се топли водата, слънчеви панели, това би било чудесно, разбира се. И би било страхотен удар по топлофикация. Не, че аз, виждате ли, искам да удрям едно общинско предприятие, но за мен наличието на топлофикация в сегашния си вид е абсолютно безмислено.
т.е. там трябва стройна реорганизация и съсредоточаването на дейността само с отоплинно, с отоплението, а подгряването на водата може да става от самите покриви на блокове. Затова дори не се изискват и законодателни промени, изисква се малко инициативност и разбира се подходящата форма от гледна точка на държавата, за да може всичко това да бъде, разбира се, по правилата и законно, т.е. облекчен режим на одобрение от общините. Всичко това за мен са важни неща и те са поредната стъпка, която трябва да направим, за да изградим един нормален, модерен начин на живот. Честно казано, исках да ви говоря и за отпадъците и за това какво трябва да се промени и сега и какво ни показа корона кризата, че можем да правим с отпадъците и как всъщност да спестим голяма част от буклука, който изхвърляме. За съжаление, направихме доста с времето. Нямам се да ви е било достатъчно интересно. С това завършва и третата неделна част. Бъдете с нас и другата седмица.